Как да снимеш клип на милион приглеждане? Лайфхак. Правиш тавани, опънати в Самоков на господин Пъпи, на Синемо. Забравих как се казват. Гого. Звездно небе правиш. Ай такова, чакай да штракна това контакта, да се включи всичкото. Да се вижда. Да се вижда, че е яко. Че вкарани пари насам. Те всички в България така. Да се вижда. Братле, яко е, яко толкова, че не знам. Има тук, вижте за какво става въпроса. И банята, завършено. Детската, завършено. С скритите корнизи. Майко мило. С тия первази, вижте за какво става въпрос. Виждали ви се? Не ви се вижда. Друг път ще гледаме. Показвам следващите. Ай това също с злато направено, с скрития корниз. Скрития корниз, това не е ПВЦ, това е алуминиев профил, вградено в тавана. Вижте за какво става въпроса. Стараем се, опитваме се, правим като за мама, екосилинг. Стараем се да бъде. Вижте колко е яко корниза, когато е по-голям. От стена до стена препоръчвам. Защото тук малко сгреших, да ви кажа честно, но няма нищо. Тук ще има нещо, аз забравях какво ще има в шкаф или нещо. Корниза, колкото е по-голям, толкова е по-добре. И това е. Вижте за какво става въпроса в коридора. Нито една луничка. Всичкото просто с тези LED ленти. Браво, уникално. С перловата мазилка. Ах ти яко тук се казва. Екосилинг за вашия дом.